Съм DJ X и искам днес да поговорим за новата песен на Гриш. Според мен в нея става дума за несподелена любов, където момичето търси дивато и иска да живее, да купонясва, да лудее и с много такива работи. Това показва детинството в нея, което не е лошо и което е много готино за млада звездата с два филма. Две клипчета поточно музикални за 2 месеца, това си е страхотна амбиция и страхотно заложение. Клипът е готин, амбицията е страхотна, визията, ако е нейна, е напава супер. И би казал, че филма си струва. Не филма, клипчето си струва. Двете музикални клипчета, аз съм сигурен, че това момиче ще стане новата музикална звезда. Но, дори често казано, и аз бих я поканил на собствен концерт, ако успея. Ето и мърчът, който казах, че сте пусна на средата на май, сте закъснени за ни празничето до 27-28, най-късно до 1 юни. Съжалявам за това, не е моя вина, защото аз работя с компания, мърчът е готин, 60 лева, има тайна с него и награда. Ако следите ми канал, постоянно ще има награди и изненади. Музиката да бъде с вас, аз съм DJ X. Без музика няма да се живее. Купон е с вас.